Najnovija Q-Checkna orkestra TikTok. Ajde. Trova. TikTok. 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 Aha, aha. TikTok. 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 Aha, aha. Yo, yo. За младоженците, за цялата фамилия, Q-Checkа, Снежина, Скрежина. Я съм нега друг, я съм. Thank you.
ajde. Здравейте са много специално лично от оркестъра за Дюнсе и Бийката, специално Ати мамо! Йес мамо! Че, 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 че! Аха, аха! За най-прекрасната фамилия, за Дюнсайбите, хайде мега груп! Яша, яша!